Здравейте хора, днес нямам рожден ден за разлика от вчера и снимам на егар точка и не, 20 позиция. Сега да го рекордна, защото може всеки момент да ме гледа. Да ме изядат. Така 15 позиция. Никой не ме е фидвал сега. Сега като станем по-висока позиция пак. Така хора, тук пускам клипа, защото ще се качвам на 19 позиция. Има големи, наистина големи. И малко ме е страх, но продължавам. Имам по някакво време вече има много хора около мен, не знам защо. Направиха го вече, така стигнах до 200. Не. Вояк е до мен. Вояк. Боже, вояк. То ма фидна. Ще клипте пи само има обаче, да ти фидват. 18 позиция, рекордвам. Ей. Малък съм още. Това е един мой приятел сега, обаче не си говоря с него, защото просто микрофона му е бъгнат и по време на клип звучи ужасно. Мисля, че ще случи. Не! Фидна ги всичките майна. В 16 отново се върнах. Не, тук са прекалено големи вече. Аре, Кърдистан, направи му първи пиевес. Сега съм разпръснат и 35-та позиция. Още. Yes, 29-та позиция. Връщам се, бейби.
FD. Това беше от